Аре, повтори го, е. Какво сте правили? Ей, я кажи, какво сте правили? Как сте правили, я кажи. Кажи го. Изстрелвани и рикошет. Де да кажи го като отделя. Ебани и изпразвани. Я при. Един път само. Аре бе. Нещо. Един път само бе. Нещо бе дебил! Аре бе, един път само. Аре бе. Емо. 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 На кой викаш бе? Аз не знам така. Аре бе, кажи го. Какво да кажа? Аре бе, ей. Пръгни един път бе. Емо! Ой! Гръч! Гръч! Дай малкото ни движение, дай да се да покажеш като ни движение. Дай. Емо! Как ги чизите викам? Ей, дебел, ей, смардел, ей! О, гаден! Ей, ти,